Здравейте и добре дошли! Това е една специална вечер за нашите деца, защото това е техния дебют на сцената. Положиха много труд, много усилия и се надявам да ви забавляват тази вечер. Чудомир, псевдоним на Димитър Христов Чурбаджийски, роден в село Тория, Старозагорска област на 25 март 1890 година. Роден е в селско семейство, което по-късно представлява в творчеството си. През 1901 завършва начално образование в родното си село Тория, през 1904 прогимназия в Казанлък и през 1906 Старозагорската гимназия Иван Вазов. Заминава за София и се записва в Държавното художествено училище. Разказите на Чудомир, както и неговите рисунки с добродушен хумор, представляват колоритни фигури и преди всичко от родното му село и Казанлък. Те често имат реални прототипи и пресъздават любопитни реални случки, като стилизират устни разкази на персонажите и са близки до фолклора. Българското село, родното село на автора, нашият провинциален град с неговите типични форми и живот, това са вдъхновенията на Чудомир. Интересни със своето богатство от наблюдение, сочни с истински хумор, Чудомировите фейлетони действат на нас пряко, с убедителност на суровата действителност. Сочат едно хубаво вдъхновение, едно дарование, което би могло да изгради от тия етюди една широка композиция на нашия живот в провинцията сега. Как да подминем нашинката от разказа «Не съм от тях», която е хванала за душеприказчик кака си ика? Тя ще удума всички, коя как се е напудрила, каква е наредбата в къщите, кой прескачал товара на къщата на друга. И за снаха им ще разкаже, че уж стомакът ти бил нервен, уж пазила диета. Ами Чековица, тя е пък една от най-колоритните образи. Да споменем и Нуньо Нункин, който ей така, да не окьорави, се налага да практикува народната медицина. И още много и много колоритни образи. А ние се опитахме да ги обединим и да ви ги представим тази вечер под формата на спектакъл. И така, нашите деца са влезли вече в ролите си и чакат, за да ни разсмеят. Желая ви приятни минути с малките актьори от детския театрален състав при нашето читалище. Приятно! Накъде си помъкнала тази кошница? На пазар, Лена, излязох и аз да видя малко свят. Ама че то днешните пазари като пазари ли са? Няма ги едно време си да пазари. Че как да има? Нали аз ходих преди малко и домати, яйца колкото щеш. Няма, Мари, Лена, нищичко няма. Аз като ти казвам, не те лъжа. Е, що си кривиш душата? Не видя ли и зелен боб? И бакла, я кажи какво се търсила, пък не си намерил. Меродийка, фанке, меродийка, исках да си купя леля за 50 стотинки. Ми от градинската, е по-сладка, е по-бълно мирише. Мична ми беше казала, аз имах сушена, можех па да ти дам. Ма нали пък си и поприказвахме, то да или иначе закъснях, ми ай да кажем по още някоя. То да кажем, ама нека да идем у дома. Ем ще си поприказваме, ем па и работа ще посвършим. Каква ти работа, малело керамо? Като не вида вече, не вида. Ама на хората устата не може да затвори. И то да го рече някой, ами то тая на папучина. Голата футул, където я мърви копчета за шея и дупка да оплете на мъжовата си ризна. Ми че не миля пометено, не миля ушатано, ами пусти уста тани ни, вяка ни като чиска галота и ги пълни. А пък че моя опусник седри в ходи, кой му е крив? Не вида вече, сестро, не вида. Ми що да вземеш да ти купиш очила, ма фарки, ма? Имах и очила има. Като си дарях на бащинията, на тебе туй, на кака ти унуй, на мен, тетювите очила са на киеното кълъвч.
че викам им, за какво съм им бе, апостоли ще чета в черквата. Ама да, взеги ги муш на праквата. Защо не вземеш да ги извадиш? Извади ги, и като ги сложих ми светло. Пък и като почна баба ги на масварката, виждам кое е живинка, кое е първо. По-добре ти се паднаха на тебе, че ако ги беше взел някой друг. Да, ама не, като ги видя, мой Груил ми вика, дай ма жена, дай да видя за какво ги носиш тия очила, видят или не. И той то, повече не ги видя, сама виждаш какво те го тегля. Ами то те и бащиния наследство. Херадо! Херадо, тук ли си, мама? Херадо! По-добре съм ви заварила, бе ходих на пазар, ма не те видях и рекох да мина, да не си се споминала нощес. Че как тъй, ма? Е, че нали крак да болеше, ма Керано? Ма то от крак, врех сама. Е, че па може и да съм рек? Е, нали син доктор имаш, взе и ти да разбираш. Абе, вика, Булка ти довел и тя докторица. Абе, разкажи, не разкажи. Бе, излучихме наш договор. Та стана доктор! Знай ме! Ма стана! Само ние със старецът си знаем как стана! Ама вика, ще ви доведа и Булка! Ама па и тя докторица! Ама като дойдоха, не мога да позная аз кое е мъжко, кое е женско! Е, че как? Ми само по гласа ти разпознавам! Ама... Вика му, абе каква е тая невеста бе? Той вика, спокойно бе майче, няма проблеми. Ама, как ти казвам, не може ги разпозна. И той с очила, и тя с очила. И той с панталоня, и тя с панталоня. Ама, и той с къса коса, и тя с къса коса. Ама нейната по-къса от на Тодорова. Че нали разпознаваш, ма? Ми че нали ви казах, ма? Само по гласът. Ама не съм вика малека хари, не дей връзва кусури. Тя щяла да свикне. Ами, свикне ли то тъй лесно? Тя добиче не може да гледа пъчиля. И вика на Тошко. Тошко, отведи ме, придружи ме до туалетната. И в нужникът, страхи да иде сама. На кравата вика теле, на телето вика вол. Ама понякога ми домалява. Ма ние сме си от тук и си ни е убаво. Ма то мислело ли някога, че по камъни ще стъпа, па че и муле ще яха. Какво муле, ма? Ми че веднъж яхнала ли мулето, та не можела да слезе от него. Краката й са бяха разчекнали. Ми Тодор, Тодор го немаше. Та старецът, мой старец, на ръце я носи вкъщи и ми вика, ма това е ръковца по-лека, дали има и половин турба, колко ли? Абе тя, всеки ден му са кара на мой Тодор. Абе викам си, не, ще ида, ще видя, а тя е като търкалка, ма с Тодор и на един дъх изрече. Тодор измърмоти там, влизам аз в стаята и му викам, единия изтрипна навънка, бе беше невестата. Влизам аз в стаята, гледам Тодор, като го подхванат. Абе, къде я намери тази черна чума, бе? Това ли ще ми е снаха? Нит лицето и лице, нит снагата и снага. Само едни измъкнати бежди и нашарени отгоре с черен въглен. А па да видите джуките, джуките, като че лияла скорош и обърнати навън намазана салена боя. Ногтите им, ма че от Маурея са по-големи. Ама, когато майка върна, ми не бил Тодор. Била тя, черната чума. И че останах си като малко дете с пълни гащи. Ама, нали син доктор имахме, ма уж да фърлим селското. Ама на, бата и си останах. Старецът с потурите, аз извони икра. Ама кажи ми, то днешните доктори като доктори ли са? Ма не са, ма! Ама добре, че нашата
баба Дона Билярката, аз като видя зор при нея ода. Тъй, тъй, видя ли зор? Право при нея, за всичко цар знае. Абе, знае, знае, ама чухте ли как е изцелила Нуненунки? Що? Ми жена му, хванала до спенка, върти рамката. Ето, па за те, че съм ръкна, чакай да си поидам. Я в те руки рамо ще взема си идам. Е, що сте решили, па да взема я и трябва. Ама, че рамо, ти знаеш ли каква баница съм направила? Да. Ела да е пробваш. Я и те пробваш. Айде. Ако щеш цялата глава. Да не би да си прескочил някой плед на стари години ти, ама по-тънка за нея. Не бе, брате, па заболя малкот. За червиса, за лютями, бре. При два доктора ходя. Единия рече е Борбовна, другия рече е Розбовна. Викам, я да еди да прибава до набилярка. Бе, народна медицина. Ей, и тя какво ти каза? Ми, нищо друго, освен прясно човешко млечице, ма по първескиня жена да е. Е, той Петър, къде да ма штрака окото? Ама викам, чакай да опитам па и това чудо. Да. Отивам аз при госпожа Пенка, моята квартирантка, бе жената, слуха, квартя, па накрая се съгласили. Легнах аз на Минделя, наведи са тя над мене, цъкни. И какво стана? Значи не знам какво стана, бре. Реко да клепна, бе не мога. Днес да клепна, утре да клепна, не мога и не мога. Уговорили ми с аудия ми ти църкили нещата са затварят. И че по едно време жената взе да се досеща. Е, ти не ли каза, че лечението е такова? Иначе кьора ще ориш. Бе, то май за нея по-добре кьора да съм. Да отивам аз при нея за последна процедура. Лягам аз на Минделя, тама се надвежда тя на тене, тама да ми църкне. Мамо, да видиш като влезе една моята чума с точилката. Ма бой, викам, чакай бе жена, ба народна медицина, тя не е бой, дето свари. То сега болното помина, ма това с какво ще го църкам, не знае. Ей, лоша работа, да не дава лошо. Абе, жени, тя е моята по цял ден говори и дърпа чудите и кокошка да снася в снасилата. Абе, то ще казвам, за това на жена и оздата не се отпуска. Тя моята само като ме види. Ана здрав. Само да е пав в кръчмата, ще го науча аз не. Ама кога орските мъже са на полето, му държи по цянката. Ама кога са на хорото, ама моят обачат от кръчмата. Ама сега, само да ми падне. Ма да пукне, да се сбрязва, ще и черете да не мога да те намера. От моста да ме отцопнеш, когато връщаш вечер пиян. Боже, какви бяха тия късметли жени, дето по два мъжа ми смряха. По аз 30 години от една луда маймуна не мога да се отърва. Да много здравете намера посред пазара. Цанки, ма чакай, ма гълво, труйка
дано се пукна, ама не! Ох, измъжда се горкията, тая работа, тая става всичко, че ма мима! О, ма, спаси на ракия лубан! Тия ракия! Дано да лака се подуе, че е трябва се повреди! Ако щеш, папа на море във Варна ще ида, та да лапна солена водата да се отдава. Па ако щеш, па кога готвиш, в яденето я да служи там нещо, та да се отървеш от мене. Няма живот за мене, Бошке! Царке, нападаш ме фронтално, навлизаш ми в територията, ама я да не взема да си досам. А, царке! При сестра си за две недели замина да я посети, че нещо е пресвивало стомаха, па рече да се сръбне от минералната водица, па вече трети ден съм заседя. Добър ден, Даню! О, що се мащаш, Марина Мушарко? Да им се не види яко ти намярат. То прашно горещо, пък и едни нечурлива и възглавницата ми висока. Очи не можа да скупя. Е, не можеш, не можеш да правиш без мене. Ами признай се, дека. Ух, умряла съм си, заритала съм за тебе. Ами ми домиляза градинката и за пиленцата. Уж де уж за пиленцата, пак тя не могла да мигне от мисъл по мене. Какво ще ти мисля? Не си ли знам стоката? Щом съм заминала, намери си тая чуфурначията и хайде в кръчмата. Дай по едно, дай по още едно, та до ни едно време, не е ли тъй? Тъй е, първата вечер тъй беше, няма да се кривя душа, ама от мъка го направи, бе. Ми кога съм тук? Фатия мъката, че всяка вечер се черпите. Е, тогава пък е от радост, че си тук. Мирки, Мари, бе, не дей се ядосва, приява ми се ебаница, на тънката те психика да разточиш малко сирен. Ами да разточа, Даню, колко ма? И сирен си има, па и празни ма сълце. Ама на тачовата фурна ще опечем. И, ама с твоя пусти тач. Колко пъти съм ти казвала, че не ти опава добре фурната и всичко се е сурово излиза. Абе, така ти се струма на тебе. Я да я здея, занеса, че да видиш. Ако ще я носиш там, няма да точи. Хайде, хайде, ти я разточи, пък ще видим. Занесеш я там, няма да хапна от нея. Виж, още по-хубаво е, масло е. Браво, бе, жена. Мини има и злапахме. И злапа си я самичък. Аз колко се взе? Нищичко. Ей, ти си взе, не накрай. И ти като си надееш нещо на пръста. Кадна, сурова, не сурова. Ама не биваш на тачовата фурна да нова. Чакай аз да викам на Кристината и тя да каже да не опечена. Ние отиваме с тачо да се почерпим за хубавата. Кристино, Кристино! Thank you.
Кристина! Кристина! Ела да видиш какво цвете е цъфнало в нашата равна градинка! Ох, како се панало, че веднъж ни е било с нещо да речеш едно. Ама, едно ме е знак, че днес много рано съм напускал. Та може до вечера пак да повторя? Ами ще повтори, ще повтори, сладки мили. Я го заключил навънка да видим дали ще излезе. Чупи ме, сестро, и пак ще чупи или вратата, или прозорец. Ама Христино, Мари, защо не вземеш да му събуеш панталона? Аз на мама лопусник, аз съм му идула панталоня, а е от ламия, че няма да отише гол на кръчмата. Да треснеш и ти, и ва!
Нино, ако не си виждал жива горила Хена, аз едно време бях виждал Пловдивския зоопарк, ама тая порушал. Е, какво ще правим? Айде, слушай! Ти си отишло? Видя ли, че не знаеш? Аз какво ти разправя? Като
момчето и жарава в магала. Е, а тя седнала да се суши, а той уж отишъл си. Ама не се отишъл. Като си заволила повечко, начо отвори очи. Не можал да се стърпи и пошепнал тихичко: о, бабачко, и се обърсал ръката си на стака. Дечко се скрипил, че става нещо интересно. Падал начо през кръста, опитал си да го отмести, че като пръкнали палата назад и хайде в тестото, после ги стъргали с огрипката и за цял сумен тесто отнели от манталона. Мале! Ма хубаво, ма! Ма много хубаво! И да не ми кажеш на мен това до сега, на цялото село ги разправиш тия! Ма на мен и нищичко! Ами като не ми даваш да приказвам, така ли е! Ама мой ма да не си ми продавала вече! Хай! Ти ли ще ми викаш лъг? Ти ли ма? Чумкин не тъв най коя си и каква си! И да но ти се изтрищат устата, да но! Да ти се не той на него имаш! Да се тресеш като лист на гора! Дри си да те хвали, да не те остави! Ега бе обидел да не видиш! Ега зми ти спият очите ма! Да постанеш като гостинен без вода! Мрак ти да те не се поговориш! Ти да те хвапнеш! Какво е да ти дихна? Дай те ги окапят! И хамата да те духните да те отнесе! Биво да ти дихне на рогомете си! Ма бол да ти изяде езика! Гръм да не тресне! Въшки на живота ти изядат! Да ти се окунат очите като на жаба! Ма да ти пукне котката! Жена, ако не се бие по два пъти на неделя, тя гнездо хваща. Ще ви варяме! Урок седи под клепало! Урочи са над клепало! Скок на урок, тафана, урочи са за червени калци! Ущи ма урочи жив да си, яки се разтуря като жени с църква! Дека слънце не гре! Дека петел не пее! Дека фузи не връща! Дека овци не бре! Дека куче не лай! Хубаво де е минали небо вече! Ами! Деца. А на вас, деца, поклон, благодаря ви за целия положен труд, за усилието, за емоцията, която ни дадохте и успех на фестивала в Сливен другата седмица.